أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللہ تعالیٰ کے فضل سے आज जमात अहमदिया जर्मनी का जलसा С благословите на Аллах, днеска започва годишното събрание на Джамат Ахмадия Германия. В повечето страни на света, където има Джамат Ахмадия, там това е традицията на Ахмадия Джамат, че там ние правим тези годишните събрания и това е една част от нашите програми. Беше едно време, където хората от Индия не можаха да пристигнат за годишното събрание в Кадиян, защото нямали пари и другите. И имаха и такива хора, които не можаха да пристигнат до Кадиян. Затова обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал на джамата, че само за този сел да спестяват нещо, да имат пари да пътуват до Кадиян. Но днеска ние гледаме с благословите на Аллах, че в развитите държави, където джамати са големи, тези събрания, които има в такива държави, хората, които участват в те толкова неща има да пристигнат до събранието, че не можем да ги броим. И организация да даде паркинг на тях, това е една огромна работа. Може би от вас има такива хора, че вашите прадядовци, че те събстяваха пари с труд и усилие и така те пътуваха да участват в такива събрания. Имаха и такива хора, които желаеха да участват, но нямаха възможността да участват в такива събрания. Но дали има от вас някой да мисли, че толкова удобства има и пари има и превози има, дали когато мислите това, дали увеличава вашата вяра и да бъдете по-благодарени на своя Бог, че Той ви дал тези неща, и дали вярата на нашите прадедовци и връзката им с Бога
толкова хубава беше, че дали ние имаме същата вяра и връзка с Бога. По това време няколко праведни хора и последователи на обещания Масия алейхиссалату вассалам вярваха в него и имаха желание да участват в такива събрания, но нямаха пари как да пътуват и да пристигнат до обещания Масия алейхиссалату вассалам. Но днеска такива държави, където има събрания и където участва един служител на обещания Масия алейхиссалату вассалам, неговия халиф, там хората пристигнат, хиляди хора идват и харчат своите пари и участват в такива събрания. И за истината на обещания Масия алейхиссалату вассалам, това е един голям знак. И много хора участват от различните държави също в такива събрания, които още не вярват в обещания Масия алейхиссалату вассалам. И този знак, където ние трябва да бъдем благодарни на Бога, че Той е променил нашето състояние. И съобщението на обещания Масия алейхиссалату вассалам разпространява в света. И там потомство на тези последователи на обещания Масия алейхиссалату вассалам, те също трябва да гледат себе си, че дали ние в нашата вяра и с връзка на Бога и да подчиняваме законите на Аллах, ние къде стоим. Ако ние имаме същите морали, както бяха моралите на нашите прадядовци, ако не е така, тогава ние трябва да притесняваме. Ако нашите удобства и луксус, тогава няма да даде никаква полза на нас. Ние само ще трудим тогава за материалния свят и нашата вяра ще бъде празна. И тогава, когато идва пари и човек дава много време за материалния свят, тогава връзката с Бога става по-слаба. И така той отива при дявола. И това става една традиция, само че човек участва в такива събрания. Затова всеки от нас, който е тук, който участва в събранието, да опитва, че ние през това събрание да гледаме себе си, че какви слабости ние имаме и така да имаме една революция в себе си и да имаме връзка с нашия Бог и нашите удобства да бъдат такива, че ние да приближаваме до нашия Бог и винаги да опитваме и да се молим, че ние и нашите потомства винаги да бъдат свързани с Бога и да получават благословите на Бога. И така с благословите на Аллах, както разширява нашия джамат в различните съвета в света, и Аллах, който промени сърцата на хората и отваря техните сърца, и така те влизат в джамата на обещания Масия алейхиссалату вассалам. От изток и от запад хората влизат в Ахмадия джамат. Онези хора, които ще имат една промяна в себе си и в своята вяра, и така влизат в джамата и искат тяхната връзка да бъде по-силна с Бога. И нека Аллах да направи така, когато те участват в това събрание, тяхната връзка да бъде по-силна с Бога. И обещания Масия алейхиссалату вассалам, както е написал, какъв е цел за това събрание, че ние да подчиняваме нашия живот
под законите на нашия Бог и да помагаме на нашите събратия и да разпространяваме съобщението на Бога в света. Тези всички неща тогава ще станат, когато ще имаме промяна в себе си, и също тези неща изискват промяна и жертва от нас. Затова това събрание не е за това, че само ние дойдохме тук за материалните неща. Ние сме тук да имаме промяна в себе си и да имаме връзка с нашия Бог и да получаваме Неговите благослови. И друго това, винаги трябва да помним, че ние да получаваме тези добрини и тези добрини да станат вечни с нас, които Аллах казва на нас, че ние да ги правим. И тези хора, които участват в събранията, те когато идват в това събрание, това става, цялата система става от джамата. И тук, като джамат, ако искаме да получаваме благослови като джамата, всичките заедно трябва да трудим. Затова всеки от нас трябва да прекарва тези 3 дни, да хвали на Бога и да се моли на Аллах, защото тези събрания са само заради Аллах. Гледайки на един на друг, през тези дни да имаме полза от тези дни, да тогава ще стане, когато ние ще опитваме да стане така. А не стане така, че ние да говорим само за материалния свят и безсмислените неща да говорим през тези дни. Защото когато ще имаме опит през тези дни, тогава този навик ще продължи за няколко време с нас. И ако човек, когато внимателно ще прави така, това ще продължи до дълго време с него. За това, че това е от благословите на събранията, годишните събрания, че когато един човек се моли, той не само има полза от тази молитва за себе си, той също неговите молитви помагат на джамата. И за това да получаваме целта на това събрание не само помага на него, заради него тази полза има за всичките другите хора, които участват в такива събрания. Затова всеки човек трябва да подчинява това нещо, което обещание Масия алейхиссалату вассалам е обещал на нас, че да имаме връзка с нашия Бог, че и така и да имаме обичта на всичките хора, които живеят в света, на които Аллах ги е създал. И ако хората тук имат, които са сърдени помежду си, те трябва да махнат това нещо от себе си и да обичат един на друг. Ако ние ще обичаме създанията на Бога, тогава ще получаваме благословите на Аллах и така с истинския начин ще разпространяваме освобождението на Бога в света. И за обикновените неща един човек труди. И за тези неща, тези събрания са направени, че ние трябва да трудим за духовността и да се молим и да хвалим на Бога и така този навик да стане вечен с нас и така да приближаваме до нашия Бог. Обещание Масия алейхиссалату вассалам едно место казва, този свят е само за няколко дни. Един ден ще дойде, когато всичко ще свърши. И в човека има това нещо,
че той също един ден ще отиде от този свят. Затова всеки трябва да труди и да всеки трябва да бърза да приближава до своя Бог. И онзи, който няма да върви така към своя Бог, неговата молитва няма да бъде приета при Аллах. И тогава той ще има само тъмнина в себе си. Ако малко ще вървете към Бога, тогава той по-бързо ще пристигне до вас. Но първо ние трябва да вземем първата стъпка към Него. Няколко хора казват, че ние много вършихме добрини, но Бог не слуша нашите молитви. И те също дават пари по пътя на Аллах. Но казва, че нямаме полза от такива неща. Такива хора са такива, които имат съмнения в своите сърца за Бога. И те нямат истинската вяра в себе си. И нито те вършат добрините така, както трябва. Ако едно дело ще вършим само заради Бога, няма да бъде изоставено това дело от Бога. Той ще награди за това дело. Затова да имаме връзка с нашия Бог, трябва с всичките усилия да трудим и да вървим към своя Бог и да подчиняваме Неговите закони и заповеди. Нашата вяра и нашите дела, ако само ще бъдат за Бога, тогава ще получаваме Неговите благослови. Тогава ние ще излизаме от тъмнината на материалния свят и ще опитваме така. Тогава трябва да опитваме, че ние да приближаваме до нашия Бог. И за това той изпраща своите пророци в света. И ние сме късметливи, че ние също имаме връзка с един пророк, който е дошъл от Бога и ние вярваме в него, който ни е дал обичта на Бога и обичта на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, и така и обичта на религията, и ни показал как да вървим към своя Бог, който ни е дал учението, че ние как да помагаме създанията на хора, на човечеството, който ни е казал как да бъдем спасени от греховете. И той не само ни е дал учението за спасим себе си, така и за цялото общество как да бъде спасено от греховете. Ако ние правихме неговия бейт и влизаме в Ахмадия джамат, и ако няма да дадем внимание на тези неща, тогава ние не изпълняваме нашите задължения. Защото тези неща са за една революция, които вярват в Ахмадия джамат, да има голяма промяна в себе си. На обещания Масия алейхиссалату вассалам Аллах е показал един сън, където той гледа, че той е създал една нова земя и ново небе. Какво е това нея земя и ново небе? И новите хора как са създадени? Това означава, това е една революция, която хората ще гледат в Ахмадия джамат. И най-съвършеното нещо това, ние гледаме това в пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, как той е създал ново небе и нова земя. Защото той е направил така, че хората започнаха да вярват в един Бог. И онези хора, които отказваха от един Бог, тогава те, когато вярваха в него, те приеха много изпитания, но бяха твърди и не отказваха от своята вяра. Хора, които не знаеха нищо за Бога, те толкова голяма промяна имаха, че те винаги се молили на своя Бог и те не притесняваха за материалната храна.
те притесняваха само как да се молят. През нощта те стоеха пред Бога. И винаги те стоеха пред нощта и не изоставиха да спият и така се молиха на Аллах. И имаха различните начини как да се събудят през нощта. Една жена на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, тя направи така, че виси там с покрива нещо, че през нощта с помощта на това нещо тя да стои и така да се моли на Аллах за дълго време. Те са благословите на Бога и хората, които получаваха това благослови, те бъдейки благодарени на Бога, те когато дойдоха, приселиха от Мека в Медина, те не взеха помощта от другите хора. Те казаха, че само покажете на нас за пътя на пазара, ние от себе си ще трудим и ще имаме храна за себе си. Един мусулман, когато е купувал един кон за 100 лири, и другия мусулман искал да купи от него, тогава собственик на този кон казва, че аз искам само 100 лири. Но мусулманин, който искаше да купува това нещо, той каза, че защо аз искам да дам повече пари на вас. И така продължава системата. Сега няма звук, за това не мога да продължавам за проповед. Сега чакам за малко. Сега има звук. Втория халиф каза разлика за днешното общество и това общество, което беше преди. Сега общество, което сега казва, че първо такава време беше, когато мъжете притесняваха на жените и така мислиха, че ние имаме право да притесняваме на жените. Но сега е времето такава, че същото мъжете притесняват на жените. В Европа става така и така и в различните държави. Ние гледаме такива примери, където мъжете има тук такива хора, които пред мен сега сядат, те знаят тези неща. Но има тази разлика, че когато човек мъжът, че сега има разлика, че сега мъжете, когато притесняват на жените, те казват, че сега не е позволено това. Преди мъжете казаха, че това е позволено за тях, че те могат да притесняват на жените. Но сега е различно. Има и такива мъже, които притесняват, но другите казват, че не трябва така. Но вижте, преди 14 века ние имаме една голяма революция в последователите на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Че хората станаха, бяха като животните, станаха живи хора. Много голяма революция беше по това време. Едно чудо беше по това време, което стана там чрез пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Тези хора, които имаха връзка с Бога, те всичко правиха само заради Аллах.
И това беше ново небе и нова земя, който стана по пророк Мухаммад, времето на пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям. И същото нещо ще стане тук чрез обещания Масия алейхи ва саллям, където Бог каза на обещания Масия, че ще гледате една нова земя и една ново небе. Вижте колко голяма революция имаше по времето на пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям. Дали има същите неща при мусулманите сега? Не е така. Ние гледаме, че както хора бяха неграмотни преди Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям, същата неграмотността ние гледаме сега. Затова Аллах изпратил обещания Масия алейхи ва саллям. Имаше едно време, когато мусулманите жертваха своя живот заради единството на Бога. Те разпространяваха исляма в света. Те направиха една голяма революция на земята. Но сега вижте какво правят мусулманите. Те подчиняват и правят сайде на гробовете. Те изискват нещата от мъртвите хора. Те правят равни с Бога. Те казват ла иляха илlallah, че Бог е един. Но няма такива неща, които имаха в последователите на пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям. Защото те не знаят какво означава думите ла иляха илlallah, че Бог е един. Те са мусулмани само за името. Има и такиви, които се молят 5 пъти на ден. Те спазват молитвата и казват в азан, но техните дела показват, че те не са свързани с един Бог. Те са грамотни хора. Има и в Пакистан много грамотни хора, опитни хора, но те са такиви, които отиват пари и на гробовете отиват и там те се молят и не спазват тези молитви, 5 молитви. Само мисля, че ако ще казваме на ахмадите, че те са неверници, и това е достатъчно, това е гаранция за тях, че те са мусулмани. И така и по името на исляма има терористите, които само знаят една дума джихад. И с неправилното значение те знаят. Те такива дела правят, че хората отдалечават от исляма и от религията. И за това време това е едно благословието на Бога, че обещания Масия алейхи ва саллям е дошъл. Само заради това, че той да направи една нова земя и едно ново небе. И той е направил така. Един много известен човек беше, който крадеше, и с него другите, една група беше с другите хора. Втория халиф казва, че те обираха на хората. Питаха, че на хората, че казвате някакъв знак. Хората питаха на тях, че кажи на нас някакъв знак, че обещания Масия алейхи ва саллям е истинския Масия. Същия човек казваше, че аз бях първо крадец и много голям човек бях. Сега, когато вярвах в него, изоставих всичките слабости и грехове. Аз съм знак, че този Масия е дошъл, защото той е дал една голяма революция на мен. И вижте, това е само един пример, че така има нова земя и ново небе. И обещания Масия алейхи ва саллям е показал това ново небе и нова земя. И ние също четем и гледайки състоянието на нашите прадедовци, които вярваха в обещания Масия, ние имаме една силна
и пряка връзка с нашия Бог. Но така обещания Месия алейхиссалату вассалам е казал на своя джамаат за това ново небе и нова земя, че ние трябва да гледаме, че бъдейки част от този джамаат, правейки бейт на обещания Месия алейхиссалату вассалам, ние как трудихме да имаме тази промяна в себе си. И последователите, които разпространяваха истинското учение в света и показвайки това истинското учение, направиха ново небе и нова земя. Дали ние също опитваме да вървим на същия път? Дали ние имаме същата революция и нашите деца имат същата революция? Че други да казват за нас, че те наистина имат промяна в себе си. И ако ние искаме да казваме на хората, че как обещания Месия алейхиссалату вассалам е направил нова земя и ново небе, ние трябва да дадем, да бъдем свидетели, самите да показваме на хората да има нова земя и ново небе. И така да опитваме винаги да подчиняваме заповедите на Бога и да помагаме на хората. И винаги да мислим как да помагаме на другите хора. Не само да вярваме на обещания Месия алейхиссалату вассалам, но да имаме също една голяма промяна в себе си. И както ви казахте, други да казват за нас, че ние имаме тази промяна в себе си. Втория халиф, Муслим Мауд разияллаху таала анху, нека Аллах да е доволен от него, обяснил това нещо, че има такива неща, които само Аллах може да прави, но има и такива неща, които ние също трябва да участваме в това нещо. И онези неща, които трябва да избъдват чрез нас. И ако искаме да избъдват тези неща, тогава ние трябва да усилим и да трудим. Има и такива неща. Човек има такива заповеди, които човек не може да мисли как да изпълнява. Затова идват пророците да обясняват тези неща. Защото хората не знаеха как да подчиняват на Бога. Например, пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям казал, всичките религии дойдоха от Бога. И обещания Месия алейхиссалату ва саллям също обясни това нещо, че религията, в който участват хиляди и милиони хора, наистина тази религия е от Бога. Това е друго нещо, че с течението на времето хората отдалечаваха от своята религия, но религията е от Бога. Затова всичките религии, които са на земята, те са от Бога. Защото Аллах ги е изпратил пророците при тях в различното време и в различните състояния. И така обещания Месия алейхиссалату вассалам е обяснил, че не само пророците, другите великите хора на тези религии не знаеха каква е истината на тяхната вяра. Но онези хора, които вярват в някаква религия, те са по-хубави хора от другите. И ако те ще опитват, те също ще имат промяна.
Но ако те гледат, че с тяхното учение не излиза този резултат, който трябва, тогава те са слаби. Защото всичките пророци, които донесоха учението, това беше учение от Бога. Това е казано на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И това е написано в Корана, но другите хора не знаеха това нещо. Само обещания Масия алейхиссалату вассалам, когато е дошъл, той е обяснил това нещо. Въпреки днеска, че много мусулмани, че те са против обещания Масия алейхиссалату вассалам, те казват, те вярват, че всичките религии са дошли от Бога. Една голяма част от мусулманите, които са грамотни, те казват на другите религии, вижте, колко хубава е нашата религия, че който хвали на вашите великите духовници, сега, които ни има грамотните хора при мусулманите, затова те също имаха промяна в своите мисли и тази промяна е дошъл чрез обещания Масия алейхиссалату вассалам. Тези знаци са, които избъднаха чрез Бога. Но трябва да стане нова земя и ново небе. Ние, които вярваме в обещания Масия алейхиссалату вассалам, ние трябва да имаме една промяна. Защото последователите на обещания Масия алейхиссалату вассалам, когато правиха бейт, влязоха в Ахмадия джамаат, те промениха себе си. И ние, ако искаме, тогава ние трябва да трудим. И няма да стане хубаво небе, докато няма да има хубава земя. Затова пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е казал, че сърцето на вярващ е като земя. Затова не само като вяра, нашите сърца, като дела трябва да имат промяна. Allah е благослови на нас, че той е дал възможност на нас, че ние вярваме в обещания Масия. Той иска от нас, че ние да станем добри чрез обещания Масия алейхиссалату вассалам и да поправи тази земя чрез нас, чрез обещания Масия алейхиссалату вассалам. Allah е обяснил всички неща. Или обещания Масия алейхиссалату вассалам ни е дал тези неща. Ако ние ги използваме, тогава ще имаме полза. Само нашата работа е, че ние да ги използваме. И ако ние избъдваме, ние ще подчиняваме на Бога и помагаме на хората. И нашата връзка ще бъде чиста с Бога и с Неговите създания. Тогава наистина ние ще бъдем такива, които ще правим нова земя и ново небе. Затова винаги да гледаме себе си. Затова ви обяснявам няколко неща, които обещания Масия алейхиссалату вассалам на нас, но има и други неща, които са основни неща, че ние винаги да подчиняваме на Коран, свещения Коран, както обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал, че да имаме ново небе и нова земя, това само тогава ще стане, когато ние ще подчиняваме тези закони, които са написани в свещения Коран. И така този човек ще даде полза на другите. Обещания Масия алейхиссалату вассалам казва, аз гледам, че хората са такиви. Те много опитват, но
не се молят на Бога. Те само опитват за материалните неща. И те казват, че само ако ще стане, чрез тези опити ще стане, които ние ще опитваме. Това е една отрова, който разпространява в света, но Аллах иска да махне тази отрова от земята. Затова Аллах е направил Джамат Ахмадия, че хората да се познават със своя Бог и да имат връзка с молитвата и се молейки да приближават до Бога. И това е цел, за който всеки Ахмади винаги да мисли и да винаги да върви по този път, който Аллах е показал на нас. И това е времето за духовна сега дявола дявол е нападнал на вярата. Той иска да има сражение за вярата. Но Аллах е направил така, че шайтан да има това сражение за винаги. Затова Аллах е направил Джамат Ахмадия. Затова тази духовната битка всеки Ахмади трябва да опитва. И това няма да имаме победа, докато няма да имаме духовността в себе си, докато няма да правим една земя, нова земя и ново небе в себе си. Ако има дявола да има сражение, тогава всеки, който вярва, той има задължение, че да има развитие в духовността и така той да победи на дявола. И затова обещания Масия алейхиссалату вассалам е посветил на нас и казал: винаги да помнете, че Аллах е дал заповед, че няма никога да направите равен с него. Нито в молитвите, нито в мислите. И друго, трябва да помагате на хората. И това не означава, че само с роднините си. Всеки, който има, който е човек, жив на земята, който е създаден от Бога, ние трябва да ги помагаме. Да не мислите дали той е християнин или еврейн. Истински начин ви казвам, че Аллах е с нас. Той не искате, че вие да наказвате на някой. Колкото ще бъдете милостиви, толкова Аллах ще се радва от вас. Дайте такива своите неща на враговете си в ръцете на Аллах. Нека ние да подчиняваме всичките закони на нашия Бог и вярвайки, подчинявайки да станем такива, както обещания Масия алейхиссалату вассалам иска от нас. И да имаме нова земя и ново небе. И ние да станем такива хора, които могат да направят ново небе и нова земя. И да бъдем помощници на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Нека Аллах да направи, че това събранието да стане, да има много благословие от Бога. И вие, които идвате тук, слушайте всичките речове внимателно. Нека Аллах да ви даде възможността и да бъде с вас. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. नमाज के लिए वहीं जाना है?